Давай. По принцип в себе си имам голям купнеж да открия истинската си същност. И повечето мъдреци твърдят, че това няма нищо общо с ума, мислите, емоциите, щастието, нещастието и така нататък в живота. И аз съм се докосвала до нещо такова и знам, че освен всичко, което ти се случва в живота, има нещо, което е зад това. И когато съм се доближавала до това нещо, наистина съм изпитвала невероятна свобода и блаженство и в мен непрекъснато стои това търсене и тази необходимост да го откривам това нещо или да съм близо до него. И точно това е причината, заради която съм тук на този интензив. Освен това, за мен това е най-добрата техника, ако мога да го нарека, за да стигна до това нещо. Супер, благодаря. Ето това.